11. За какво са го спрели това Ауди? Само за да правят опашка. Сега ще видите докъде е опашката. Та мобайл камера мери в обратна посока, моме. Обаче много интересно, ето някой е добавил тук, защото те служиха ония ден тук, тая камера. В насрещното е, ако си там на 4, на, не, на където е 30 км в час, защото тук почва 70, 50 и там има 30 км в час и служиха от тия, къде е камера ремарке, къде се закача на лека кола и се влачи. И его, некой е вкарал тук в системата, щом се обажда тая да ми каже, че има камера, ама тя мери в обратна посока, тук в нашата посока не мери. И камионите чакат, леките коли в левата лента бързат там да ходят да ги проверяват дали са тествали. Оха, влизаме в Белгия. Газ камерата, защото... защото има някаква активация на чингетата тук от една-две седмици. Щъкат, спират камиони. Във Франция не спират камионите, спират леките коли. Тук в Белгия засилиха проверките на камионите. Така, тук вече сме във Франция, минахме паспортен контрол, митница, всичко. И вече караме. Ай, бандата!